Здравейте, нашички, аз съм Габриел и както сте видели от заглавието, днес заглавям нов компютър на брат ми. Така, нека минаваме към частите направо. Дъното е ASRock A520 Phantom Gaming 4. Процесорът, който ще използваме за конфигурацията, ще бъде Ryzen 5 5600X. Също така ще сложим едно NVMe 1 терабайт на Kingston. Захранването е на Deepcool PF700 някакво. Там колкото да има 700 вата. Две плочки по 8 GB на DDR4 на Kingston Fury и една термопаста на Arctic MX6 и кутията Aerocool CS107. И като цяло, нека да започваме. Така, нека започваме с отварянето на дъното. Така, IO Shield, това за NVMe-то. Добре, кабели. Тук книжки. Така, дъното. Готово. Така, сега вадим дъното. Ето го и сега първо трябва да сложим процесора. Ма нямам ножче, че ще го отворя с отверката. Така ще... Добре, няма нищо. Ще сложим боксовия охладител. Така, ето го процесора. Първо трябва да отворим шиничката на сокета. Така. Това процесора. Сега тук трябва да има едно триъгълниче. Добре, и тук има едно малко. Добре, сложихме го. Сега добре, той има термопаста, обаче няма да слагаме нея. Има си намазан патърн, но няма да го ползваме. Така, сега слагаме рамата. Така, ще слагаме на втори и последен слот. Трябва да си ги отворим само. Те са фиксираните. Сега. Така. Аре, маняк. Така, сложихме рамта. Сега трябва да сложим охладитело. Така трябва да махнем бракетите. От тук нататък шанса по дъното да се счупи нещо е минимален.
Така, изчистихме термопаста от процесора. Сега ще сложим тази на Arctic. И ще сложим охладителя. Така мисля, че е окей. Така слагаме капачката да не изветряе термопаста, понеже за следващите клипове ще ми трябва. Така, тук, сега. Така, всичко влезна и сега затягаме болчетата на кръст. Така, след като сме завили болчетата на кръст, започваме да ги натягаме. Ето. Няма да ги пренатягам, да не превърта ръзбата и после да не мога да се махна охладител, ако брат ми иска да изправи някакви апгрейди. Добре. Така, всичко мисля, че е готово тук. Така, сега вече, като сме сплескали процесора, ще канекнем CPU фена. Така, канекнахме го. Това кабел ще видим какво ще му измислим, да не се и така грозно. Така, NVMe-то трябва да сложим сега. Добре, няма нищо друго тук. Така, сега тук имахме болчета малки. Това и това. Да, еднакви са. Слагаме така. Брат. Така, пичове, преместихме дъното, сложили сме NVMe-то. Забравих началото на клипа да ви кажа, че за билда ще ползваме тази 1070 Ti на MSI, 8 ГБ. Старичка, обаче с този процесор направо кошмар. По-тежките игри, така по-тежките заглавия си ги бута без проблем. Така, сега анбокса на захранването, което се надяваме да не е с цветни кабели. Пичо даже оператора се радва, че захранването не е с цветни кабели. Но че трябва... Ще го извадиме хамалската. Добре. Така. Най-вероятно този билд, като цяло този компютър няма го виждате повече, понеже няма бъде в България и трябва да го пращам. Свински опашки, окей. Тук болчета. Кутията сме отворили, прекарали сме, грубо казано, кабелите. И да, сега тук кейбъл менеджмента ще го прави извън клип, защото извън кадър, защото е много шит нещо. И
това цялото нещо трябва да влезе в компа. Тия всички кабели трябва да се навържат. Оператора гледа оплашено. Такъв е живот. Така. Сега. Отзад трябва да вкарваме. Така само болчите да се взема. Пичуя, наложи ми се малко помощ от оператора, защото тази кутия е малко гадна. Все пак сглобяваме мини билд. Не мини ми, по-мъничък. Мини ITX и микро. Нищо, че е микро, но както и да това няма значение. Пичуя, правим малък апдейт, защото не бяхме прекарали кабелите на захранването и другите от кутията. Ето го. Как стана? Сега ще видите как слагаме дъната платка, видеокартата и после кейбъл менеджмента. Няма да ви го покажам, защото е бати разправията и няма смисъл. После само ще ви покажа финалния резултат и нека започваме с монтирането на дъното. Пичуя, наложи се да махнем вентилатора, за да може да сложим дъното. Сложил съм Medial Shield и сега завиваме дъното. Ще ползваме етия болчета с плоската главичка. Така. Така, първо ще ги сложа и колкото да държи дъното. На 4 болчета ще се държи, понеже опира долу и не виждам смисъл за повече. Надявам се всичко да тръгне, защото Three days later. Пичове, понеже кутията е малка, наложи се да изрежеме, понеже видеокарта не влизаше. И да, и нямаше как да вържем кабелите, така че малко грозно стана, обаче поне картата е вътре. И сега ще се видим след като съм навързал всички кабели и го бутнем. Айде. Пичове, навързахме всички кабели. Сега ключовия момент да видим. Малко е кочина, но не обръщате внимание, по-ще ще го оправя. Ключовия момент дали ще тръгне. Опа, какво стана, бе, брат? А? Аз съм бил пуснал захранването, брат. А сега? Опа. Nice. Ето го. Тръгна, бе. Мисля, че много добре се получи. Сега отзад с кабелите е много зле, ама няма как да ги съберем в толкова малка кутия. Сега ще разчистиме, по-късно ще се включа как му слагаме Windows или вече като е сложен направо, защото малко почивка трябва. Така, инсталирахме Windows-а, изтеглил съм му CS, Last Epoch, Diablo 4, тук Battle.net, Steam, Discord. Драйверите на карта съм ги апдейтнал, като цяло ще му пращам и клавиатурата утре. И да, ето го PC-то. Сега вече е вечер, понеже имах работа, трябваше да излизам. И като цяло да, сега ще ви отворя и статистиките. Мен лично ме радва сетъпа. Между другото да ви кажа, исках му разрешение за рязането на картата, да не кажете, че правя каквото си искам с чужди части. Така, процесорът на 3,8 ГГц бачка. Иначе базовата скорост е 3,70. 6 ядра, 12 треда, 32 МБ кеш. RAM-та работи на 3200 МГц. На Dual Channel 16 ГБ, 2 по 8.
Първо, като влезнах в BIOS-а, ми излезеше на 2400, го направих на 3200. Тук е SSD-то 0, интернета не ви интересува и ето ги статистиките на видеокартата. 1070 Ti NVIDIA на 45 градуса в момента, с изключени вентилатори. Като цяло, да, пичове, това от клипа. Искам да благодаря страшно много на хората, които участваха в този клип. Първо ще спомена на брат ми, защото ми даде възможността да сглоба компютъра, да го снимам. Но ти благодаря, Роска, си го ползваш със здраве. И също така на оператора. Той си знаеш, ще гледаш клипа Дака, Евала брат, помогна ми, снима. Като цяло Евала. Много добре стана всичко. Някои от кадрите може да се губят, понеже ми свърши паметта на телефона. И да. Тапета е по негов избор, така че се оправя. Като цяло, да, сега за последно ще ви покажа от MSI Afterburner малко по-подробно статистиките на картата. Така, малко е мъничък. Ето ги. Работи на... В момента меморито е от 400 до 800 МГц. Волтажа не сме го пипали. Като цяло нищо не сме пипали. Пуснали сме вентилаторите на ауто. И това рефокусира, брат. Об 44 градуса. Като цяло никакви настройки не съм правил на картата, защото не мисля, че има смисъл. И като цяло, да. Ето си го компютърчето и утре пращаме компа и клавиатурата. Някой друг клип ще ви покажа снимка на сетъпа му, след като си е получил компа, сетъпнал си всичко там и всичко е наред. Така, това е капачката, ще му освои нея. И да, благодаря, че гледахте. Се видим в следващия клип. Не забравяйте да лайкнете, да се абонирате за канала, с камбанката да не изпускате следващите видеа и да получавате известия винаги. Благодаря ви за подкрепата също така на сетъпа ми, ревю на сетъпа ми, където направих за 4 дена 400 гледания. Наистина много ви благодаря за подкрепата. Така че очаквайте следващи готини видеа. Най-вероятно ще има хардуерни и гейминг също ще има, но за поредицата на Сан Андреас, понеже трябва да изигра цялата, докъде бях стигнал, понеже ми се загубил сейфа и като цяло да. Благодаря, че гледахте и се видим в следващия епизод или клип. Чао, чао!